Здравейте, приятели! Добре дошли в лечебница Родопа, мястото, където природата и знанието се срещат. Днес ще ви покажа как да берете билките правилно и как да ги сушите, така че да запазят всичките си полезни свойства. Ще говорим кога е най-подходящият момент за бране, кои части от растението се използват и как да ги изсушите, без да ги повредите. Останете до края, защото тези съвети могат да ви спестят много усилия и да ви помогнат да съхраните силата на природата във всеки лист. Днес бера прясна мента от градината, но знаете ли какъв вид е? Има десетки разновидности, с различен аромат, форма и действие. Погледнете внимателно листата и напишете в коментарите. Каква мента според вас е това? Как да берем правилно? Много хора късат цялото растение. Това е грешка. Ментата е многогодишно растение. Ако късате всичко, на следващата година ще имате по-малко или нищо. Бере се само горната 1/3 от стъблото, най-свежата част. Така стимулираме нов растеж и растението се сгъстява. Какво да използвате? Платнена торбичка, плитка кошница, хартиен плик. Избягвайте найлон, защото задържа влага и билките започват да се задушават и гният. Как да сушите билките правилно? Сушенето не е просто да ги оставим да изсъхнат. То е изкуство. Мястото трябва да е сухо, сенчесто, с добра циркулация на въздуха и без директна слънчева светлина. Най-добре е да сложите билката върху памучна кърпа или пергаментова хартия, подредена на тънък слой. Може и навръв, обърната с листата надолу, но не я стягайте. Не използвайте вестници, мастилото се абсорбира в растението. Как разбираме, че билките са добре изсушени? Напълно изсушените листа хрущят леко при счупване, не се лепят по пръстите, запазват силен аромат, ако ги разтъркате между дланите. Как се съхраняват изсушените билки? След сушене ги съберете веднага, защото бързо поемат влага от въздуха. Най-добрите методи за съхранение са стъклен буркан с херметичен капак или хартиен плик в кутия, ако е за кратко съхранение. Задължително ги дръжте в тъмно, сухо и хладно помещение. И съхранявайте в метални кутии или найлон. Те влияят на вкуса и активните вещества на билките. Бонус съвет, понеже берем мента в момента. Ето как може да я използваме. Ментата е универсална билка с много приложения. Може да я приемате на чай. За целта сложете една чайна лъжичка сушена мента в чаша и залейте с вряла вода. Оставете да се запари 10 минути, прецедете и добавете мед или лайка по желание. Приложение на мира и за направата на меклеми и компреси. При сърбеж, възпаления, ухапвания от насекоми. Също така е подходяща за парни инхалации, за синуси, крема, напрежение или просто за свежест. Какво може да през лятото. Приятели, надявам се това видео да ви е било полезно. Ако искате още съвети за билки, пишете ми кои ви интересуват най-много. И не забравяйте, берете ги с уважение, сушете с внимание и ще съхраните силата на природата в буркан. Абонирайте се за лечебница Родопа. Харесайте видеото и го споделете с приятели, които обичат билките. Последвайте ни и в Инстаграм и ТикТок. До скоро и до следващото бране. Пукъл!